Църквата Свети Иван Рилски в Жребчево. Църквата Свети Иван Рилски, известна като потопената църква, е под вода почти 9 месеца в годината от 1965 година насам. При изграждането на язовир Жребчево, управляващата тогава комунистическа партия в България потапя цели 2 села. Църквата е единствената останала сграда от всички останали. Храмът носи името на българският светия Иван Рилски. Интересното е, че водата не е успяла да разруши храма. Паднал е единствено нейният покрив. Самата църква е строена през 1891 година. Във връзка с изграждането на язовир на река Тунджа, с указ от 5 февруари 1965 година, село Запалня и село Долни Панчарево са заличени от списъка с населените места и са потопени през ранната пролет на 1965 година. След като на хората се отпускат известни помощи, за да се нанесат в околните села, а вещите на църквата са пренесени в село Гурково. В месеците на пълноводие, през пролета, при топене на снеговете, църквата остава на 2/3 от височината си потопена. Спадне ли нивото на язовир Жребчево, църквата излиза на сушата. И тогава може да се влезе в нея. По стените, вместо икони и стенописи, се откроява релеф от черупки на миди и речни камъчета. Жителите на обезлюдените села се събират всяка година на 18 август, когато църквата отбелязва успението на преподобния Иоанн Рилски Чудотворец, патрона на техния роден храм. През 2019 година старозагорският митрополит Киприан е отслужил в храма литургия на Педесятница. Той е благословил укрепването на храма и е дал обет да служи там ежегодно на този голям християнски празник.